Здравейте, потребители на VBOX на YouTube. Днес ще ви покажа джампа на Evo 9.8 Dona и извинявайте, че сбърках на другия видеоклип, сбърках с VBOX YouTube. Много извинявайте, така. Сега ще ви покажа джампа на Evo. Той е Owner. Warp Jump. Що значи първият джамп е негов. Така. Ако паднете, умирате, но не нося отговорност. Тук за Set Home ще може да се сетнете. И тук ако слагате работи в Ender Chest, които ви трябват, те никой не може да ви видим, само ви. Така, да почнем. Тук беше ефект. Малко скина ми се бъгна. Така. Вот ми се засили. Така, това беше лесно. И това е лесно. И това мисля, че е лесно. Да. Еха, как ги минавам без флай? Ой, за малко. Хубаво, че имам флай, аз за това почна да правя видеоклип. Видеоклип номер 2. О, прави, стигай! Стига съм натискал и... Много се извинявам, ама наистина много. И хем забавим видеоклипа. Йоба. Аре ви, флая нещо ми се бъгва. Аз да ви кажа, наистина не съм добър с джампа, но в днешния епизод ви реших да ви покажа точно как се прави. Така, юп. Не съм минал много адвенчър мапи, затова не съм добър и ще се го направя ето е така, защото е по-лесно. Но вече тук не ми флай. Тук съм нещо бъгнал. Не съм оунери, такова. Но искам да направя 10 видеоклипа и след това ще ми направят супер тръстер, който има също флай и това да се телепортирам, но имам и за цветя цвета на името и да пиша в чата с различен цвят. Разбира се. Тук трябва да видиш. Какво ми става с флай, наистина се бъгва. Той има на Evo, там се прави видеоклип. Качил го е Гастон крафтера. Тук вече е по-лесно. Аре бе, какво стана? Извиняйте. Не съм минавал адвенчъри от много време. Бе, където има джамп. Да я малко хляб. Ой. Вот. Ето и направо не се изкачва сега да скачам. Виждам. Направо с флай. С флай всичко е възможно да минеш. Сега не ми се скача. И вижте как продължава. Тук само ще ви покажа. Тук трябва да успеете. Тук пак за Set Home. Checkpoint. Тук има Enchanting. До 30 левела. Най-силното. Ето тук е, въпреки че нямам XP. Макса е до 30. От тук почвате.
ще изкача. Трябва да изпитна къде се... кой го е слагал той? Той не го е... някой... сетих се как трябва. Така. Дойти от тук. От тук. И да успеете да се качите по стопите. И така, тук има лед, минаваш, тук трябва да скочите, за да го малко живот. И тук пак засетваме. Тук има малко вода. И от тук им направим на... кой там е? Някой първа, както се казва, фринд, английски приятел. Ариве, комста, своя, бъгнем си. И ако има регистрация в YouTube, ще бъде малко известен. Защото чувам е страшно привет. Спас. Тя го знам спаса. И така. Това е плавъчи. Така платформ чекпоинт. И тук почти джъмпа. Така. Да, това е също някакъв гъбен свят. Тук трябва да се свити някакси и да се качите горе. Не го знам. Влизайте в сървъра, много як. Това е малко трудничко. Вода! Това, който го мини, е много добър. Не го правя много дълги. Трябва ми още, като направя този видеоклип, още 8. То са някакъв бъг, това не отиграват сър. Това не са бъга. Тук пък се чуете какво е. И тук трябва да минете този миличък адвенчър, който аз ще мина. Без почти проблем. Да, мина го. И копиш тук. Факъп по... Дел го знам какво значи. И това беше адвенчъра на Ими. Мисля, че ще има продължение. Така, това беше от мен. Еди какъв ставам, защото се пише в Бог сбождател на Майнкрафт. Аз се пиша в там някакви числа. Така, чао, довиждане, нови срещи.